Маските стават задължителни за учениците в гимназиален и прогимназиален етап. Браншът срещу правителството заради предложената компенсация от 24 лева за служители в неплатен отпуск заради COVID. Студенти влизат да преподават в училищата заради заразени учители. Започваме късните новини на 17 ноември. Аз съм Йоана Ангелова. Маските стават задължителни в клас. Мярката важи за учениците от 5 до 12 клас, а за учениците от начален етап те ще са само препоръчителни. Предложението беше дадено на среща между Министерството на образованието, синдикати и директори. Тя ще влезе в сила от 27 ноември. А от МОН предложиха на училищата три графика за редуване на онлайн и присъствено обучение. Според първия вариант се предвижда онлайн обучението да достигне 40% от учебното време, а в домашни условия да учат най-много учениците от 6, 11 и 12 клас. Второто предложение е онлайн формата да достигне 49% от учебното време, като най-много дистанционно да се обучават децата от 6, 9, 10 и 11 клас. Третият график предвижда половината учебен процес на всички ученици от 5 до 12 клас да протече в електронна среда. След 27 ноември училищата ще трябва да се консултират с областните щабове и регионалните здравни инспекции по градове за формата на обучение. И към случаите на COVID за денонощието. 152 души с коронавирусна инфекция са починали. Регистрирани са 3519 случая на новозаразени. Това показват данни от Националната информационна система. Резултатите са на база направени 7934 PCR теста, което означава, че положителните проби са 44% от тях. С тези данни страната ни премина прага от 100 000 доказани случая с коронавирусна инфекция от началото на пандемията до днес. А на фона на тези цифри, има ли достатъчно легла за пациентите с COVID-19? След днешното работно заседание по темата, премиерът Борисов обяви, че държавата разполага с огромна леглова база, общо 46 000. Оказва се обаче, че леглата липсват и то в големите столични болници, а заради недостига им се налага пациенти да бъдат връщани. Проблеми има и в болниците в страната, разказваме сега. Няма място. Това чува екипът на спешна помощ на входа на Пета градска болница в опит да настани пациент с COVID-19. Екипът се връща до болницата два пъти и двата пъти ги посрещна охраната. Място така и не се намери. Всички легла са заети. За пациент на доктор Гергана Николова, която е личен лекар, в същата болница място също няма. Той е бил на домашно лечение, състоянието му обаче се е влошило и се налага да бъде хоспитализиран. Не можах да го хоспитализирам, защото няма легла. Какво е състоянието му? Ами с двустранна пневмония, сравнително млад мъж на 43 години, сатурацията е 93, което е все пак добра, нали, не е на критична точка, но аз не виждам смисъл защо трябва да чакаме да стане под 90. Той не е добре. В столичната болница Света Анна половината от общо 500 легла са за пациенти с коронавирус. Всички те са заети. В момента няма. Процесът е динамичен. Практически на място на всеки, който е изписан, почти веднага се появяват нови пациенти. В Пазарджишката многопрофилна болница има сериозен недостиг на триажните легла. Останалите лечебни заведения в областта не откриват спешни центрове за COVID пациенти в областта. В тази ситуация ние сме затрупани в отделенията, а и в спешно отделение, както спешно приемно отделение, което е единственото на територията на община Пазарджик. Най-големият проблем е съмнителните, които чакаме да излезне PCR теста над 24 часа. През това време те са взети, не може да бъдат изписани. Извън силите ни е вече. Почнахме да боледуваме всички. За да приемем, трябва да изпишем. А изписването не е планирано. Тази диагноза няма срокове за лечение. Доктор Петя Дудова се е включила в битката с COVID-19 като доброволец в спешното отделение в многопрофилната болница в Пазарджик. Казва, че това, което вижда с очите си, е плашещо. Голяма част от хората смятат, че COVID е нещо
Не е обикновен грип, вирус, те така смятат. Поне слушам от доста познати. Но не е така. Ако някой дойде и застане от нашата страна, ще разбере колко сериозно е положението. Според премиера Бойко Борисов, легла има 46 000 за активно лечение. Значи имаме 46 000 за активно лечение. Така че като държава с болнични легла, ние имаме огромна база. Намерете всички необходими, но внимателно, с убеждение, спокойно. И затова трябва да се съсредоточите върху хората с съпътстващи заболявания, хората, които са в тежка форма, те да влизат в болница. Здравният министър Костадин Ангелов докладва на работна среща при премиера, че в рамките на болничния пазар е налице логистика за осигуряване на допълнителни количества медикаменти за лечението на коронавирус. По думите му, има и възможност за преместване на препарати от едно лечебно заведение в друго. Да ми подготви здравното министерство. Работниците в неплатен отпуск да получават по 24 лева на ден. Мярката е предложена в подкрепа на бизнеса, а хотелиери и ресторантьори считат, че тя е недостатъчна. Какви са мненията на бранша и заетите в него? Чуйте. Мария работи като сервитьор повече от 20 години. Ако бъде приета мярката, на практика тя ще получава около 480 лева на месец. С тази сума трябва да преживява месеца и да издържа дъщеря си, която е студентка. Имам дъщеря, която е студентка в София, и по никакъв начин не мога да я бъда полезна с 24 лева на ден. Във връзка с зимния сезон, който е отоплителния, 24 лева на ден са напълно недостатъчни според мен. Браншът на хотелиерите и ресторантьорите се възпротивиха на предложената мярка. Тази сума при неработещ човек, който е примерно родител на дете или примерно има семейство, нали, няма как, ако двамата родители са неработещи, да могат да изкарат месеца. Другият проблем за бранша е периодът на мярката от 60 дни. Стои въпроса и кой ще плаща осигуровките за този период. Осигуровките не е потвърдено кой ще ги внася и също така питаме министър Цачева. За мен така е малко неестествено защо я подготвят. Най-вероятно, казвам още един път, сигурно ще има затваряне на целия бранш. Много от служителите и артистите, заети в бранша, са потърпевши от наложените ограничителни мерки. Мненията за този финансов стимул са категорични. Не мисля, че някой би оцелял с тази сума. Тя просто, това са някакви джобни парички, както се казва. За съжаление, целият ни бранш е почти затворен. Всички участия, концерти отпаднаха. Тези мерки буквално не оставяха безработни. От бранша настояват и за компенсации заради ограниченото работно време и капацитет на заведенията. Пожар в офиса на Български лекарски съюз в Шумен. Сградата, намираща се в двора на областната болница, е почти напълно изгоряла. Пламъците възникнали малко преди обяд. В помещението е била секретарката на съюза, но бързо успяла да излезе невредима. Три екипа огнеборци гасиха огъня. Сградата е почти напълно унищожена. Лекарите се надяваха документите и архива да бъдат спасени. Секретарката се обади, тя е била вътре, пламъци, компютъра ни остана вътре, и архива, и не знам. Някаква фирма нещо е работила отзад, по договорка с болницата. Имало някакви такива горими материали, дървета, листа, с флекс мисля, че са работили, и плава всичко изведнъж. Вероятно, огънят е пламнал заради ремонтни дейности в близост до сградата. Работниците отрекоха. Не знам. Аз не съм. С шлайф сте рязали? Не. Сградата е лека конструкция с доста лесно запалими елементи. Сериозен пожар ли беше? Не бих казал, че е сериозен, труден за достъп. Понеже бараката е много стара, достроявано, слагано върху едно, второ, трето. Мъчил се да доизгасим в нещата. На мястото е извършен оглед, предстои изясняване на точните причини за инцидента. Отново на тема COVID. Европейската комисия с пето споразумение за доставка на ваксината срещу COVID-19. На този фон българският премиер заяви, че страната ни прави всичко необходимо, за да осигури всички видове ваксини, предложени от Европейската комисия. По време на работна среща при премиера Борисов днес стана ясно, че България е в списъка на Европейската комисия и веднага, щом има ваксина срещу COVID-19, страната ни ще я получи. Въпрос е да знаем в Европа, че еди коя си ваксина
ще бъде приложена, Европейската комисия ще я вземе, ние си я платиме и съответно ще имунизираме. Това е плана. Така че да имаме тази готовност. Ако трябва фризери, ще купим и фризери. Създали сме необходимата организация. Нека пак да подчертаем, че вакцинирането ще е доброволно. За всички граждани ще бъде безплатно. Преди няколко дни именно здравният министър обяви, че България заявила над 12-13 милиона ваксини. Количество, което според експертите е ненужно голямо. Ще получим прекалено голямо количество ваксини, които очевидно няма да можем да използваме. Смущаващо е, че ще се здобием с толкова голям брой ваксини на такава огромна цена, но явно така е измислен механизма, по който се работи в Европейския съюз. За сега най-голяма успеваемост срещу COVID-19 дават ваксините, които разчитат на използването на РНК-технология, при която се използва само малка част от генетичния код на вируса. Целта – организмът сам да се пребори с заразата. При хора, при които заболяването протича с не особено висока тежест, се развиват имунна памет, както клетъчна, така и клетки, които могат да произвеждат неутрализиращи антитела. Това не само ще ви излекува при заразяване, но ще пречи вие да разпространявате вирус. Професор Хайрабедян подчерта, че няма 100% решение, тъй като винаги ще има известен брой хора, които няма да реагират на каквато и да е ваксина. Тук идеята е именно създаването на този имунитет масов, тъй като чрез преболедуване това не може да стане. Той посочи, че в последните години се наблюдава страх от вакциниране заради вероятността от странични ефекти. Бихте ли се вакцинирали срещу COVID? Защо? Никога, никога. Не. Защо? Не мисля, че има смисъл. Пазете си. Вакцината си вакцина. А бихте ли я приложили върху себе си? Не. Защо? Никога. И все пак вакцинирането остава начинът най-голям брой хора да имат имунен отговор, позволяващ нормалното протичане на заболяването или превенция на такава, обясни професор Хайрабедян. А България обяви официално пред останалите страни от Европейския съюз, че не подкрепя началото на преговори за членство с Северна Македония. Това стана на днешния съвет за общи въпроси. България подкрепя преговорната рамка за присъединяване на Албания към Европейския съюз, но не и тази на Северна Македония. Това обяви на брифинг в Министерството на външните работи българският дипломат номер 1 Екатерина Захариева. Вицепремиерът Захариева изтъкна, че трите условия, поставени от София, не са спазени от Скопие. Тя подчерта, че са готови да продължат преговорите, когато има готовност за компромиси от другата страна. А в Атина сблъсъци с полицията белязаха традиционните възпоменателни шествия по случай годишнината от студентските бунтове. На днешния ден, преди 47 години, студенти от Политехническия университет в Атина започват протести, довели до падането на военната хунта в страната. Напрежението днес възникна по повод наложената заради коронавируса забрана за масови прояви. Полицейски части охраняваха центъра на гръцката столица и всички университети в страната, за да не се допуснат демонстрации, които могат да прераснат в неподчинение срещу мерките на карантината. Въпреки забраната, студенти и синдикати не се подчиниха и полицията използва сълзотворен газ. Има и арестувани. Пълни улици и заведения в Мадрид, а в същото време броят на заразените с коронавирус рязко спада. Така ситуацията в испанската столица стана загадка за експертите. На 25 септември регионалното правителство дори наложи пълна изолация на Мадрид, а хората можеха да напускат квартала си само за да отидат на работа, училище или при лекар. Но докато сега в цялата страна се борят срещу разпространението на заразата, бившият епицентър Мадрид изглежда се връща към нормалността. Хората масово са по улиците и парковете, кафенетата и ресторантите са пълни, а броят на заразените рязко намалява. Според епидемиолога Хосе Охеда, отговорът се крие в антигенните тестове. Преди два месеца местното правителство закупи 5 милиона такива теста и предприе офанзива за масово тестване на хората. Мадрид заложи и на пълната изолация на онези райони, в които заболеваемостта надвишава определени стойности. И отново у нас. 50 студенти от Великотърновския университет влизат в училищата, за да преподават на децата. Причината заради COVID има много заразени учители. Разказваме сега за положителния пример.
23-годишният Преслав Николаев учи педагогика на физическото възпитание в Великотърновския университет. От 17 години е активен спортист. Тренирал е карате, баскетбол и фитнес. Сега преподава на петокласници и на ученици от 9 до 12 клас. Като цяло избрах педагогика, защото обичам да се занимавам с деца. Допълнително избрах физическо възпитание и спорт, защото цял живот се занимавам с спорт, имам повече от 16-17 години опит. И искам да принеса това към децата и да ги науча какво е спорт действително. Още двама третокурсници от специалност педагогика укрепват учителския колектив Средно училище Вела Благоева във Велико Търново. Младите хора са наети на трудови договори. Преподавател от университета ме препоръча, след което се свързах с директор Янчев и започнахме съвместна работа. Аз съм избрала точно това за бъдещата си професия, така че ще се радвам, ако след години стана учител. Шестима от преподавателите в Търновското училище не са на работа. Идеята да ги заместят студенти идва от директора на училището. Това са наистина нашите училищни отличници. Те са на 21-22 години. Някои от тях са и класни ръководители. Да благодаря на факултетите и на педагогическия, и на историческия факултет, и на факултет математика и информатика. Студентите смятат, че това е добра възможност за тях, за да упражнят наученото в университета на практика. Електронна система, разработена от Русенец, вече свързва болниците и спешна помощ в областта. Тя предава информацията за свободни легла за пациенти с коронавирус, за да се избегне лутането между болничните заведения и чакането за прием. Разработената от Владислав Симчев система предава информация за свободни легла за пациенти с коронавирус, за да се избегне лутане между болничните заведения и чакане за прием. Трябваше да направим едно уеб приложение, което в никакъв случай не е разработено за един ден. Значи, това е софтуер, който ни разработваме от 15 години и ползваме него за основа на цялото това нещо. Едно уеб приложение, което всички болници, да речем по 2-3 акаунта за достъп има всяка болница, да си въвеждат актуалната информация за новопостъпили и списани пациенти, не дай Боже починали. От IT-компанията уверява, че приложението отговаря на най-високите критерии за информационна сигурност. Аз смятам, че такъв тип системи ние ежедневно го правим, решаваме подобни задачи за частния сектор. Те в частния сектор, макар и в най-малките фирми, такъв софтуер се използва от много години. И да говорим за такъв софтуер като за иновация в 2020 година е сериозно. Всеки ден в Русенската спешна помощ постъпват между 40 и 46 сигнала, свързани с коронавирус. Ползваме ние самите, които работим в спешно отделение, по проста причина, че някой път или не някой път, а често от съседни области пристигат пациенти с частни автомобили. И понеже те няма как да знаят, ние сме хората, които ги информираме за това дали имаме свободни места или нямаме такива. Към момента системата се използва от 6 болници от областта и Центъра за спешна помощ. Още новини сега от Уебзона с Лили Кафеджиева. Здравейте, драги зрители! Аз съм Лили, а вие сте с любимата ви Уебзона, в която разказваме най-интересното случващо се в света на интернет. И без да губя ценно време в празни приказки, започвам с първата актуална новина, която, разбира се, е свързана с коронавируса. Според вестник Daily Star, освен ние хората, домашните любимци също трябва да практикуват социално дистанциране. Дори това да звучи леко нелепо, специалистите са категорични, че кучетата трябва да стоят на разстояние 2 метра от себеподобни, докато котките изобщо не бива да бъдат пускани навън. Експертите излизат с тази препоръка, след като проучване установи, че котки, хамстери, зайци и порове могат да се заразят с COVID-19. Дори се смята, че вирусът се е появил за пръв път при животни, вероятно панголини, наричани още люспеници. Специалистите твърдят, че съществува риск вирусът да се запази дълго време върху козината на домашните любимци или в назалните им секрети, за това трябва да сме предпазливи. И ако вече не знаете какво да правите по време на домашната изолация, имам предложение за вас. Според проучване на университета Оксфорд, хората, които играят компютърни игри за по-дълго време, са по-щастливи от тези, които не играят.
проучването са взели участие 3274 геймъри, като всички са били над 18 годишна възраст. Създателите на игрите са споделили с учените анонимни данни за това колко време отделя всеки играч. Тези данни били въведени в допитване, на което по-късно играчите отговаряли. Оксфордските изследователи отбелязват, че игрите, които ощастливяват хората най-много, са тези, свързани с социални дейности. Не знам за компютърните игри, но в предвид наближаващите коледни празници съществува един сигурен начин за разпускане и забавление на малки и големи, а именно култовата филмова поредица «Сам вкъщи», която вчера навърши 30 години от официалната премиера. В края на 80-те години американският продуцент Джон Хюз тръгва на екскурзия, правейки списък на нещата, които не трябва да забравя, включвайки децата си на шега, и така се ражда сюжета за филма. Въпреки че никой не прогнозира успех за «Сам вкъщи 1», за броени дни той се превръща в най-успешният филм за 1990 година и един от най-обичаните за всички времена. И завършвам иновативно с новина за магазин в Япония, който засича клиенти без маски. Машината е проектирана не само да стои на входа, но и да обикаля между рафтовете. Посредством монтирана видеокамера, тя помага на клиентите да направят своя избор, като в същото време ги наблюдава за неподходящи действия. За първи път роботът с камера е използван в магазин за спортни стоки в Осака и хората го намират за доста полезен. При нас роботът все още го няма, така че веднага ви давам друга идея за нещо полезно. Посетете нашия сайт tvn.bg или Facebook страницата ни TVN България, за да откриете любопитни и актуални новини, които със сигурност ще ви бъдат полезни. Чао от мен и до утре! Това бяха новините във вторник. Останете с Теляна Самаджиева и прогнозата за времето. Аз ви пожелавам една хубава вечер.